И как този топчо се превърна в манекенка на стероиди с 65-6 кг? Нужно ли ми беше да правя кардио? Днес ще опитам да ви образувам на тема кардио и отслабване. Нужно ли е да правите кардио, за да отслабнете? Абсолютно не. Също така абсолютно не е нужно да се връзвате с въжето, когато скачате с бънджи. След като казах това, нека обаче разбереме какво разбирам аз поне под кардио. Под кардио разбирам тичане, каране на колело, плуване, ходене и те подобни глупости. От тези неща вие трябва да си изберете активността, която ви харесва да правите и нея да правите. Аз лично бих избягал тичането, защото натоварва ставите, особено на по-тежките хора, също, нали, най-вероятно на повечето хора не им харесва да тръчат. Но бързото ходене или ходенето под наклон е нещо, което всички можете да правите. След като го казахме това, нека и да идеме на нагледните примери. Тук ще извада един сексапилен младеж на 18-19 години, който се опитва да отслабне. Това, разбира се, съм аз, топчо на 82-3 кг. И как този топчо се превърна в манекенка на стероиди с 65-6 кг? Нужно ли ми беше да правя кардио? Отговорът е да, беше ми нужно. Ако не беше кардиото, аз нямаше да отслабна толкова, нито пък мисля, че щях да запазя мускулната маса, която имах. Мисля, че без кардиото щях да имам дори по-малко мускулна маса тогава, отколкото реално имах. С това казано, каква ми беше активността тогава, когато опитвах да отслабна? Като изключиме активността с фенките, всичко друго беше ходене и връщане от училище пеша, също така до лостовете и обратно пеша, два пъти седмично физическо и няма да броя петте силови тренировки горе-долу седмично без крака. Демек, аз всеки ден ходех по горе-долу 1 час, бързо, което ми гореше 250 допълнителни калории. И сякаш се замислите, ама 250 калории са една вафла. 5 минути, не всъщност, даже 5 секунди и край. Е, даде, ама за мен 250 калории са изключително много. 250 калории са разликата между това да си легнете гладни и да не заспите и да си легнете наядени и да заспите като бебе. Ако го мислите в вафла, да, се провалите. Обаче ако го мислите в зеленчуци, най-вероятно мога да измислите как да изядете 1 кило зеленчуци в формата на 250 калории. След 1 кило зелка, примерно, със сигурност няма да останете гладни. А може и да е нещо друго, например нещо сладко като някой плод. Ягодите имат 30 калории на 100 грама, което означава, че вие можете да изядете някъде 800 грама ягоди. Когато отслабвах, мене това ме постави в психическата нагласа да успея. Аз ядах по 2250 калории, което ми беше минимума. Ако бях паднал под 2000 калории, психиката ми нямаше да успее и най-вероятно щях да се откажа на половината път. Аз не че трябваше да свалям до такова ниво, но на 2000 калории има възможност много от вас да се откажат още в началото. И да не говорим, че храната съдържа микроелементи, макроелементи и тем подобни полезни неща, които са нужни за функционирането на тялото. Демек, ако вие не правите кардио, вие ще ядете по-малко храна и няма да си набавяте нужните вещества. Силовата тренировка, колкото и изследвания да ми покажете, не може да замести кардиото. Тя не гори достатъчно калории, нито пък тренира достатъчно сърцето. Да, много по-добре е от нищо, но не е по-добре от кардиото. Повечето от вас ще кажат, ама ти нямаш деца, нямаш работа, може да си правиш цял ден кардио. Това е така, аз нямам жена и деца, за които да знам. Обаче да кажем, вие сте 150 кг с жена и дете. Работите от 9 до 5, сигурно час и половина ви отнема да се мотаете в трафика, до магазина, да оправите детето, да сготвите и тем подобни глупости. Ще мине сигурно още 2 часа и ще ви остане време за 1 час или тренировка, или кардио. Опцията ви е следната. Половин час силова тренировка, а не 1 час. Като този половин час не си гледате между сериите в телефона. Правите си серията гърди, правите си серията гръб, правите си серията крака, ако тренирате цяло тяло, без да почивате между мускулните групи. Просто редувате серия гръб, крака, гърди. Ще приключите тренировката си много по-бързо и веднага ще отидете да правите кардио. Ако пък тренирате на сплит, като правите гърдите, ще правите следното. Слагате 100 кг на лежанката, правите колкото можете. После махате половината тежести да останат 50 кг и правите колкото можете. Така много по-бързо ще си уморите мускулите и ще правите по-малко серии. Това обаче не означава, че няма да напрегнете мускула. Да, не е напълно оптимално, но ще ви свърши работа. Ще съкрати времето за тренировка и вие ще отидете в следващия половин час, вместо
един час да правите кардио. Като няма да ходите на прав наклон, ще сложите пътеката на висок наклон и ще ходите на около 4-5 км в час или горе-долу колкото силите ви позволяват. Разбира се, здравето на първо място, гледайте да не паднете. Ако пък чак толкова нямате време, то тогава си правите тренировката вкъщи. Правите 5 серии лицеви, 5 серии клекове със собствено тегло, най-вероятно ако тежите изключително много, дори ще можете просто да сядате на легло или на стол и да се изправате. 5 серии по колкото можете и ще имате една много адекватна тренировка. И да не пропускаме, купувате си някакъв дъмбел или пълните една раница с тежести и я използвате като гиричка и правите гребане с гръб. Отново 5 серии. По този начин сте направили общо 15 серии, които най-вероятно ще ви отнемат половин час. И след този половин час отивате да ходите. Дали ще е на двора, ако имате двор, дали ще идете да копаете градината, да се разхождате около къщата, няма значение. Отивате просто да ходите. Кардиото или това да имате някаква дейност, активност, различна от тренировка с тежести, ще ви позволи да живеете по-дълго. Да, тренировката с тежести също увеличава сърдечния ритъм, обаче не е също. И най-вероятно, ако сте 150 кг, вашата цел няма да бъде да изглеждате като Арнолд Шварценегер, а просто да отслабнете. И да, колкото повече мускул имате, който се гради с тренировки, толкова по-бърз ще ви бъде метаболизма. Затова не трябва да си спускате тренировките с тежести. Просто трябва да има по-равно и от двете. В зависимост от това колко време имате да отделите. Но ако един 150 кг човек просто ходи допълнително половин час, най-вероятно ще изгори, кой знае, може и 200 калории при това тегло. Аз май че казах каквото исках, ако искате да ме подкрепите, iStout за висококачествени бижута, гердани, гривни, най-различни асортименти, проверете им сайта, ако си харесате нещо, без 10 за отстъпка. Благодаря ви, че гледахте.